Здравейте на всички в ново видео в канала ми. Започваме една нова поредица, много интересна, сигурна съм. Както най-вероятно вече сте видяли от заглавието, ще пътувам до... За първи път ще посещавам Африка, затова съм много развълнувана. Ще ви взема с мен, ще обикаляме, ще снимам. Много се вълнувам наистина. Може да останете да гледате до края клипа, за да разберете в коя държава отивам. Пожелавам ви приятно гледане. Може да се абонирате с камбанка, за да не пропускате новите видеа, които предстоят. Направила съм си нов маникюр, доста тематичен. Така че може да ме последвате в Instagram и в TikTok и ви пожелавам приятно гледане. Просто едното няма батерия, другото има. Сега втория опит правим. Така. 3 hours later. Ами 17 точно. Супер. Значи ще имаме да помним за навръщане, за подаръци. Вече опаковахме багажа. Тръгваме към летището. Тук е минус 3 градуса. Там където отивам в момента ще е 33 градуса. Вече сме на летището официално и чакаме да стане време да минем проверката. Има много хора, така че много няма да снимам. Минахме всички проверки и сега отиваме към гейта, но преди това си взехме нещо да вечеряме, тъй като полета ни е много късен и ще е 10 часа. Не знам. Официално вече сме в Момбаса. И покачахме и сега с автобус ще отидем до нашия резорт. Искам да ви кажа, че полета мина много бързо между другото. В момента е голяма шега, поне малко потухва, разхваща положението, но всичко е наред. Това е глупата. Че си взехме багажите и научих първата дума на суахили. Така се казва местния език тук, леле. И тя е Асанте Сана и означава благодаря. И така се товари багаж. Това е много луксозно ремарке. В момента се намираме в тела и просто има маймунки. Олеле. Сега малко ще ви разведа тела. Не знам, още не... Мале! Олеле! Как се стреснах? Тази маймуна. Олеле, ма те са навсякъде. Оле, вижте! Здравей! Олеле! Добре, тук ще станахте свидетел на моята реакция на... Маймуните, които са си в хотела. Те са си гости на хотела. Между другото, ни е all inclusive, така че ще ползваме всички услуги на хотела. Покажа гледката. Смисъл, вижте. Ето на там е океана, понеже се намираме на Индийския океан. Да ви казах, сме на all inclusive и всяко ядене имаме шведска маса и си избираме на корем колкото искаме ядем. Най-вероятно ще наблегнем на плодовете и зеленчуците. В смисъл, вижте! Да, всичко ще опитаме с вас, но е много готино. Има много интересно. Вижте, малеле! Как се казва? Да, това като жабешки черва. What did he say? И както ви казах, е тази купа с плодове. И ще опитаме заедно. Мисля, че това не съм го опитвала. Something to drink? No, thank you. So, what's the name of this fruit? It's tree tomato. Tree tomato. Yes. Много интересно. Харесва ми. Продаваме с мангото. Опитвали сме манго. Уникално вкус.
нищо общо с българското манго. Хора, аз съм в рая, наистина. Нещо по-интересно ще пробваме. Това е жабешки черва. Passion fruit. Това е на български. Мисля, че е маракуя. Олеле, много е кисело. Много ми харесва. Аз обичам киселко, но е много кисело. Уникално. Сега ще пробваме тон мелон. Като краставица, но е уникален. Стана да пробвам папаята. В принцип много не обичам папая, но ще й дам шанс. Не. И в момента заедно ще отидем до брега. В предните кадри ви показах прекрасната страна на Кения. В момента ние сме в резорт и сме на най-хубавия плаж, който е в цяла Кения. Уникално е! И официално вече сме в Индийския океан. Водата е чай, хора. Водата е уникална. Сега май някой идва към мен. Обаче мисля сега да не ги разглеждам, ами после като имам повече време. Hi! Where from? Bulgaria. Say hi. Hi. All good? How long you stay? 10 days. 10 days. Yeah. Can you say subscribe to my channel? Колко за колко? И време е да направим room tour. Така. Имаме тоалетна баня, предполагам. Страхотно. Страхотно. Искам да видите каквото си взех. Така продължаваме. Тук са гардеробчета. Че за този дълъг престой ще ни трябва доста място. Така. Ето го леглото. Опа, тук още едно огледало. Супер. И излизаме на терасата. Това е нашата гледка. Хора, уникално е. Както виждате, вече се премених. Напръсках се със слънцезащита, защото тук... О, не, нов ме преследва. Не, бягам. Искам да ви кажа, че водата е чай. Водата е чай, хора. Водата е уникална, хора. Много е хубаво. My name is Eric. Eric, Nicholas, okay. I'm captain for the boat trip. What? I can handle myself. Wasina Island. Yeah! Така. Олеле, тя ме пипна. Хора, и вие го видяхте това, нали? Плано мога да направя едно самостоятелно видео само с тях. Тази си ме хареса обаче. Не внимавай какво ще правиш. Внимавай какво ще правя. Така. И една маймунка си носи бебето. Олеле. Моите плодове видях. Аз директно от плажа. После отидох на басейна малко да се попека и сега дойдохме да вечеряме, като мисля да разгледам и да се възползвам. Я да видим колко обичам зеленчуци. А тук правят лаваш пред вас. Ето оттам се взима тесто и той го прави. Ще наблегна на зеленчуците сега. Добро утро, хора! Това е втория ден от престоя ни тук и в момента часът е 6 часа, което по българско време е 5 часа. И аз идем да закуся. Да отида, искам, не знаете ли какво? Отивам първо да гледам изгрева. Гледам изгрева, понеже предполагам ще е много красиво. След това набързо ще закуся. Включително задушно е. Имам чувство, че сте 50 градуса вече. Айде, добро утро! И тръгваме към сафаритата. Ще сме на 3-дневно сафари. И си събрахме сега целият багаж, оставяме го на рецепцията и си взимаме само багаж за 3 дни. И естествено, когато реша, че ще стана рано, за да гледам изгрева,
Предполагам, ще е много красиво. Хора, уникална гледка. Също така, днес сме на първото ни сафари, не знам дали го казах, но не е това аутфита. Това е аутфита само за да стигнем до лоджите, понеже ще нощуваме на лоджи. Това са къщички, които са няколко метра над земята, но са много в саваната, в самата природа. Имаме възможност да се срещаме буквално ето на такова разстояние с животните, да ги гледаме в естественият им хабитат. И просто нямам търпение, защото мисля, че ще е много интересно. Също вечер сигурно ще чуваме някакви звуци или то през цялото време. Но да, останете до края да видите какво ще се случи. Тошко, ехо, на теб говоря. Тук съм в джунгла, пълна само с маймуни. Супер. Може да не към куфара ми? Между другото нещо, което разбрах е, понеже питах шофьора защо всички си говорят на кака и то мъжете главно. И той вика, кака означава брат. Към, добре, кака. Няма да ви лъжа, че тук е малко страшно. Но е много интересно. Вижте, и това е много яко. Отвориха ни тавана. Ето го първия парк. Забравих да ви покажа. Саво. Алеле! Чакайте, че има ток. Сега знаете ли какво ще видим?